ГЕРБ спечели 11 от 14-те балотажа на кметските избори в областните градове в неделя. ДПС се обяви за втора политическа сила. Нов пожар в нощен клуб в Румъния, само два дни след като при подобен инцидент в друго заведение в столицата Букурещ загинаха 30 души. Започна държавното военно първенство по тенис на маса. Добър вечер, вие сте с новините на военния телевизионен канал. Аз съм Николай Илчев. ГЕРБ спечели 11 от 14-те балотажа на кметските избори в областните градове в неделя. Така ГЕРБ има 21 областни кмета. Реформаторският блок 4-ма, ДПС 1, а БСП нито един. В столицата ГЕРБ печели 19 от 24-те района в София. 4 района ще се управляват от представители на реформаторския блок, а един от независим, подкрепен от реформаторите. Във Видин Огнян Ценков от ГЕРБ стопи преднината и победи Росица Кирова, издигната от местната коалиция. Във Враца Калин Каменов от ГЕРБ победи Николай Иванов от БСП. В Ловеч Корнелия Маринова от ГЕРБ грабна кметското място от дългогодишния кмет от БСП Минчо Казанджиев. В Пловдив, след драматичен двубой, досегашният кмет Иван Тотев от ГЕРБ наделя над своя предшественик Славчо Атанасов от ВМРО. В Хасково Добри Беливанов от ГЕРБ разгроми дългогодишния кмет Георги Иванов. Шумен Любомир Христов от ГЕРБ победи кандидата на БСП Иван Иванов. В Търговище Дарин Димитров от ГЕРБ спечели от Емине Якубова от ДПС. В Перник Вяра Церовска от ГЕРБ пребори Ерик Рангелов от БСП. В Разград доктор Валентин Василев от ГЕРБ измъкна кметския стол на Денчо Бояджиев, подкрепен от БСП. В Силистра доктор Юлиан Найденов от ГЕРБ спечели от Александър Сабанов, подкрепен от местна коалиция. В Сливен Стефан Николов Радев от ГЕРБ победи Колю Милев от БСП. В Добрич Йордан Йорданов от реформаторският блок измъкна кметското кресло от Детелина Николова от ГЕРБ. В Плевен Георг Спартански от реформаторският блок победи Димитър Стойков от ГЕРБ. В Пазарджик независимият Тодор Попов спечели третия си мандат в двубой с кандидата на ГЕРБ Найден Шопов. Продължаваме на вълна избори. Председателят на Народното събрание Цецка Чачева коментира пред журналисти изказването на Найден Зеленогорски, че партия ГЕРБ е купувала гласове в ромската махала в Плевен. Тя посочи, че всяко твърдение трябва да бъде доказано. Чачева поздрави победителя в Плевен и изрази надежда, че градът ще продължи да се развива. Трябва да бъдат направени анализи от всички политически парламентарно представени сили, след което на председателски съвет ще получа изводите им за това налагат ли се промени в изборния кодекс. Моето лично мнение е, че има място за корекции, които да направят изборите не с толкова драматизъм в отчитането им и да се търси вариант за преодоляването на огромния брой от недействителни бюлетини, които се получиха на първия тур при избора на общински съветници. Разбира се, не е нормално в големите областни градове, в столицата, тези, които са с районно отделение, отчитането да става от общински избирателни комисии в изключително малък състав, което всички видяхме до какво води. За мен повторение на тази картина в зала Арена Армеец от миналия понеделник и вторник е недопустимо да има. Като тежка загуба определи лидерът на БСП Михаил Миков резултатите след втория тур на местните избори. Според него обаче БСП не се заличава от политическата карта на страната. Причините за слабия резултат са много, посочи лидерът на столетницата. Тепърва левицата започва ускорен процес на анализ и след две седмици ще има пленум. Михаил Миков поздрави победителите, които поемали отговорност в тежък момент за страната. Иначе БСП оставала единствена алтернатива и опозиция. Причините на първо място са свързани и с формиращата се след тези избори очевидно парична демокрация в България. Парична демокрация, свързана като основна политическа платформа разпределянето на пари. На тези избори Българската социалистическа партия участва честно. С политическа платформа, с леви стандарти, но очевидно
нашата продължаваща слабост е да не можем да стигнем до широк кръг граждани, чието интереси са залегнали в нашите политически идеи и платформи. И още на същата тема. ДПС е втора политическа сила по брой избрани кметове с чиста партийна листа в общини и кметства. И това е факт без корпоративен и купен вод. Политическият мегдан е отворен. Няма забранени територии за нито една политическа сила, стига над преварата да е с политически средства. Това констатира лидерът на партията Лютви Местан, като посочи, че общо на двата тура движението има 33 градоначалници след ГЕРБ, които са спечелили 118. Трета партия остава БСП 32 кмета. Как се променя картината на втория тур? Ние печелим още 4 кметове с наши партийни листи, еднопартийни кандидати, ГЕРБ 59, Българска социалистическа партия 18 и картината на избраните седнопартийни листи кметове на общини в България след тези местни избори е ГЕРБ 118. Движение за права и свободи е втора политическа сила по брой избрани кметове седнопартийни листи 33. БСП 32. Реформаторски блок 7. Ръководството на АБВ оцени представянето на партията на местните избори като добро. Заместник-председателят Румен Петков посочи, че АБВ има избрани над 150 общински съветници, като повече от 100 от тях са с листа на партията. С участието на коалиции с водеща роля на АБВ, общинските съветници ще надхвърлят 240. Кметовете на населени места са повече от 65, като двама от тях са в София. Лидерът на АБВ Георги Първанов не пожела да коментира тактическите грешки, довели до резултатите на БСП, но отправи предложение към всички леви формации за незабавен диалог във всякакви форми и двустранни разговори между лидерите и ръководствата. Ние нямаме един купен глас. В трите кампании ние сме политическата партия, която може да каже с широко отворени очи и сърца, че сме партията, която води чиста и честна кампания. Това, което декларирахме в началото на кампанията, че кампанията ни ще бъде чиста и в двата смисъла. Ние сме партията, която използва най-малко пропагандни материали, плакати, афиши и практически се опитахме да направим нова кампания, да стигнем до домовете, до преките разговори с хората. Почти няма населено място, в което хората, ма не нашия щаб или заинтересованите фактори, кандидатите, хората да не са споделили, че върви масово покупко-продажба. Никой не ми е документирал тези неща. И не съм възлагал, не е наша работа, на щаба да тръгнем с камерите, да правим активни мероприятия. Държавата трябва да си свърши работа. Моето усещане е, че по-скоро определени органи, институции поощряваха, слагаха своя чадър над тези процеси. Председателят на АБВ Георги Първанов ще предизвика сериозен дебат за обновяването на българските изтребители. Останете с нас, за да разберете още подробности. Книга за съболезнование в посолство на Русия. За унищожаване на каналите за нелегален трафик на мигранти призова външният министър Даниел Митов след среща с министъра на външните работи на Италия Паоло Джентилони, който е на работно посещение в София. Митов определи нелегалния трафик на хора като зловещ феномен. Гостът оцени българския подход по темата с бежанската криза като конструктивен. Взаимодействието с трети държави като Турция, Ливан и Йордания е безкрайно важно. Там трябва да се създадат условия, за да могат бежанците да имат нормални човешки условия за живот и да нямат нуждата да се преместват масово по начина, по който наблюдаваме в момента.
И естествено трябва да фокусираме усилията си върху решаването на конфликта в Сирия. Non c'è una singola decisione. Няма едно единствено решение или магическа пръчка за разрешаване на проблема, който ще ни засяга и интересува през следващите години, а именно проблемът с миграцията. Това е един проблем на европейско равнище. Кризата няма да се реши по военен път. Решението е политическо. Председателят на АБВ Георги Първанов заяви, че ще предизвика сериозен дебат за обновяването на българските изтребители в Полша, в случай, че споразумението има нужда от ратификация в Народното събрание. Вижте още от коментара на лидерът на АБВ. Аз не съм сигурен, че това споразумение с полската страна изисква ратификация. Съжаление, съм като Обама да хвана мухата в движение. Съжалявам. Но нашите юристи, експертите, ще ни дадат в момента, в който бъде предложено това споразумение в парламента, експертизата, оценката, дали е нужно парламента да ратифицира един такъв договор. Ако отговор е да, ако подлежи на ратификация, тогава ние ще вземем отношение. Нов пожар в нощен клуб в Румъния, само два дни след като при подобен инцидент в друго заведение в столицата Букурещ загинаха 30 души. Огънят е пламнал в момент, когато в заведението е имало само петима души от персонала, които са стабилни и евакуирани. Продължава тридневният национален траур в Румъния. 140 души все още са хоспитализирани, а състоянието на 90 от тях е сериозно. Лекарите предупреждават, че броя на жертвите може да нарасне значително, тъй като много от пострадалите са с тежки изгарения. Хиляди румънци се включиха вчера след обед в мълчаливо шествие през столицата с цветя и снимки на загиналите в ръце. Първоначалните съдебно-медицински резултати сочат, че отравяне с въглероден двуокис, дим и токсичен газ са главните причини за смъртните случаи. Телата на част от загиналите пътници при катастрофата с руския самолет през уикенда в Египет пристигнаха в Русия. Самолет Ил-76 върна в Санкт-Петербург останките на 144 пътници и членове на екипажа. Разследването за инцидента продължава. Последната информация от черните кутии противоречи на твърденията на компанията собственик, която обяви, че самолетът ѝ се разбил вследствие на външно въздействие върху него. Новите разкрития обаче не отговарят на основния въпрос, а именно каква е причината самолетът да се разпадне във въздуха. Руският президент Владимир Путин заяви, че катастрофата е огромна трагедия, с което версиите за терористичен акт за сега отпадат. Окончателният доклад от черните кутии ще стане ясен следващите няколко дни. Междувременно руски военно-транспортен самолет Ил-76 върна в Русия телата на част от загиналите при катастрофата. Според последната информация на властите, в самолет са пътували 214 руснаци, най-малко 3 украинци и 1 гражданин на Беларус. До този момент египетските власти са открили телата на 163 пътници. Издирването ще продължи, докато не бъдат открити останките на всички пътници, съобщиха от Руското министерство на извънредните ситуации. От сутринта в посолството на Руската федерация е изложена книга за съболезнования по повод трагичната кончина на руските граждани, пътували в катастрофиралия на Синайския полуостров самолет. Наш екип посети посолството и се разписа в книгата. Още от вчера тук български граждани, и не само български, поставят цветя и играчки в памет на загиналите 224 човека, като 25 от тях са деца. Ето тази снимка на 10-месечната Дарина Громова, която гледа към пистата преди да я качат на самолета, обиколи света, като стана символ на трагедията и трогна милиони. Най-главният пътник, така майка и Татяна озаглавила поста си в социалните мрежи. Цялото семейство Громови загина във фаталния полет. Освен малката Дарина, още 20 деца си отидоха преждевременно от този свят. Нашият екип изрази своите съболезнования в книгата и оставихме този малък заек в памет на децата. Първите писали в книгата бяха посланници от други държави. Тук срещнахме и журналиста Любомир Коларов. Аз ги разбирам нашите братя славяни, че им е изключително тъжно и мъчно, още повече те толкова много помагат сега на, точно на
арабите в тяхната борба за осъществяване на демокрацията и против тази исламска държава. И аз изказвам своите съболезнования на семействата на трагично загиналите на Цигнейския полуостров и се надявам повече да няма такива инциденти нито при тях, нито където и да било по света. След изборите в Турция в неделя, Реджеп Тайип Ердоган си върна мнозинството. И още. Мигрантската криза разклати коалицията в Германия. Управляващата партия на справедливостта и развитието в Турция спечели убедително парламентарните избори в неделя. Според предварителните резултати, партията на президента Реджеп Тайип Ердоган е събрала достатъчно гласове да сформира самостоятелно правителство. Партията на справедливостта и развитието спечели изборите с близо 50% от гласовете, с което отново ще си върне доминиращото място в турската политика, което имаше през последното десетилетие. Премиерът на страната Ахмед Давутоглу благодари за подкрепата и разчете резултатите като желанието на хората Турция да продължи по пътя на развитието и демокрацията. Втора политическа сила с 25,4% от гласовете е опозиционната Турска народна партия. Трети са националистите с близо 12%, а прокюрската Народно-демократическа партия си запази четвъртото място, като успя да прескочи 10%-вата бариера. Победата на партията на справедливостта и развитието ще сложи край на политическата криза в Турция, която на последните избори през юни, освен че загуби парламентарното си мнозинство, не успя да сформира коалиционно правителство. Коалиционното правителство в Германия не успя да изглади различията си за това как да се справиш с бежанския наплив в страната. Германските медии определиха срещата, която може да разклати коалицията, като кризисна. Германия е крайна точка за десетки хиляди бежанци и мигранти от Близки Исток и Северна Африка. С задълбочаване на кризата, пропаста между коалиционните партньори се разширява. Канцлерът Ангела Меркел ще се срещне отново с лидерите на Баварския християн-социалистически съюз и социал-демократите в четвъртък. Основните различия между партньорите са за това къде и как да бъдат обработвани молбите за политическо убежище. Искаме споразумение между федералното и регионалните правителства за това къде да бъдат построени приемните центрове. Ние вярваме, че вместо един голям център на границата, трябва да се изградят центрове в цялата страна, с което да се ускори обработването на документите на хората, които кандидатстват за политическо убежище. Германското правителство прогнозира, че до края на годината в страната ще влязат над 1 милион бежанци и мигранти. Основната тежест от мигрантския поток пада върху германската провинция Бавария. Затова лидерът на управляващия там християн-социалистически съюз Хорст Зеехофер, освен че един от най-големите критици на Ангела Меркел, настоява за по-строг контрол по границата и затягане на процедурата за кандидатстване за политическо убежище. Председателят на Народното събрание Цецка Цачева награди в пленарната зала на парламента отличените в конкурса за есе на тема «Моите народни будители». Авторът на романа «Време разделно», българският писател-академик Антон Дончев, е оценявал откровенията на учениците. Цецка Цачева обясни пред участниците в конкурса, че 43-то Народно събрание е ангажирано с проблемите на българското образование преди награждаването на участниците в конкурса. Тя посочи, че вече е факт и законът за училищното и предучилищното образование. Аз съм убедена, че учебните програми, възможностите за извънучилищна дейност, като тази, която вие в клубовете Млад възрожденец извършвате, е правилната, вярната стъпка, по която трябва да вървим напред. Десетокласничката Деница Вакова получи първа награда, следвана от Фатме Арсениева и Павел Йотов. Писателят академик Дончев изрази удовлетворението си от духа на днешния ученик. Написали сте прекрасни неща. Всички трябва да бъдат наградени. То, защо ви се награди, когато вие си носите богатство в себе си, но все пак длъжен съм да ви кажа благодаря. На награждаването присъства и председателят на Общобългарския комитет Васил Левски, Васил Василев, членове на клубовете Млад възрожденец и техни ръководители.
Това бяха новините на Военния телевизионен канал. Остана да видите прогнозата за времето. От мен приятна вечер и останете с коментарното студио с водещ Евгений Кръстев. Програмата на Военния телевизионен канал вече е онлайн. Гледайте на живо. Всеки ден емисиите новини и предавания. На обновения ни сайт може да четете онлайн и вестник Българска армия и още. Коментари и интервюта по актуалните теми от деня. Всичко това на адрес armymedia.bg. В рамките на проект «Парад на талантите», Сдружението на жените военнослужащи обявява конкурс за военен разказ «Новият Йовков». Най-добрите произведения ще бъдат отличени и включени в сборник разкази. Победителите ще спечелят електронни четци, парични и предметни награди. Разбери как да участваш и посети интернет страницата на Сдружението. Утре облачността над страната ще е незначителна. Видимостта ще е добра. Вятърът ще е слаб до умерен. Минималните температури ще са между 1 и 6 градуса, а максималните между 14 и 19 градуса. Какво ще бъде времето за районите на действие на българските военни контингенти? Сараево – минимални 3, максимални 18 градуса. Баня Лука – минимални 2, максимални 15. Призрен – минимални 5, максимални 18. Кандахар – минимални 10, максимални 21 градуса.